Здравейте на всички, добре дошли. Аз се казвам Евгений, ще имам удоволствието и честа да презентирам за вас тази вечер. Вярвам, че всеки от вас ще си вземе нещо от нея и ще ви бъде полезна. И сега ще ви разкажа как се случи, така че да бъда пред вас тази вечер. Преди време бях поканен на една презентация от моя добра приятелка Саша. Саша е тук тази вечер. На която, честно казано, отидох от любопитство, без да имам големи очаквания. Но там се случи нещо, което тотално промени начина, по който аз гледам на здравето. Там се срещнах с стар приятел също така, който днес ми помага изключително много в моята мисия. Тя е да разкажа на хората за информацията, която на мен ми бе дадена и да помогна на възможно най-много. Когато отидох на презентацията, там беше гост-лектор, беше един от най-уважаваните експерти по хранене и превентивна медицина, доктор Пол Клейтън. Той говореше за състоянието на днешната храна, за омега-3 масни киселини, за възпаление на тялото и за бъдещите прогнози, ако не променим начина, по който се храним. И докато го слушах, си дадох сметка за нещо много просто, но много важно. Това е информацията, която аз лично търсех отдавна. Исках да живея по-здравословно, да разбирам какво става в тялото ми, но навсякъде срещах различни мнения, противоречия, съвети и нищо по-конкретно. Той говореше на езика на науката, ясно, логично и доказано. И тогава всичко стана някакси по-ясно и за мен. И искам да ви разкажа точно това, което чух там, защото вярвам, че е важно за абсолютно всеки човек да чуе това, което на мен ми беше споделено. Доктор Клейтън започна с нещо, което не може да се отрече днес. Храната днес няма нищо общо с храната преди. И преди всичко идваше от природата. Сезонно, чисто, без обработка, без изкуствени подобрители. Но днес масово се храним с силно обработени продукти. Храни с ниско съдържание на нутриенти, храни с излишни омега-6 и почти никакви омега-3. Захар, консерванти, стабилизатори и много по-малко истински храни. И както той каза, това не е просто промяна в менюто, което искаме да направим. Това е промяна в химията на човешкото тяло. И този семинар преобърна представите ми и дори промени живота ми. Малко след това бях поканен на голям семинар в Атина, където имах удоволствието да се срещна с собственика на компанията, доктор Ориен Са. Разговарях с всеки от тях и бях, меко казано, очарован от това, което чух. Но исках да знам повече. Само секунда. Така, виждате ли екрана ми всъщност? Защото трябва да ви споделя, или виждате само мен в случая? Така. Да, може би точно това трябва да се случи. Да, сега се вижда. Да, супер. Така. Да, то докато разказвам, къде бях стигнал, да, исках да знам повече. И понеже вече ползвах дадената ми информация и продукти, реших, че за да споделям с хората, трябва да се позова на една стара поговорка. Око да види, ръка да пипне. И си купих билет за Швеция и Норвегия. Там посетих офиса на компанията, фабриката, дори имах възможността да се докосна до производствения процес. Взех участие в огромен семинар на компанията, от който бях очарован. От новостите в науката, здравето, вдъхновяващите истории. И там отново имах възможност да се срещна с доктор Пол Клейтън и да си разговарям с него, както и с много други изключителни хора в неговата област. За мен това беше огромна чест и радост и съм благодарен на себе си, че взех това решение.
И сега ще помоля и Саша. А, Тя е човекът, на който благодарение стоя пред вас днес, да се представи. Саши, hello. You can say a few words. Hi there. Hello. Hello, everyone. Very nice to be here. And thank you very, very much, Evgeny. I met Evgeny a few years ago and I called him. Sashi, can I translate? I forgot, yes. Please translate. Окей. Здравейте, казвам се Саша. Много се радвам да бъда тук и да бъда част от тази вечерната презентация. And I'm very, very happy that he has invited you here, as he is someone who I can see and feel will drive things forward in Bulgaria. Много се радвам, че присъствате на тази презентация. Вярвам, че той ще... Sashi, actually, I messed it a little bit and I forgot the last sentence, really. I said then I can see you will be driving things forward in Bulgaria. Driving, okay, now I understand. Тя вярва, че аз ще съм човека, който ще поведе нещата да се случат по този начин в България. And like me, he cares and he wants more people to be healthy. Аз знам, че той се интересува и вярвам, че той иска много хора да живеят по-здравословен начин на живот. And that's why we're here today. И за това сме тук днес. And my story begins, I have been in sport all my life. Моята история започва така, с цял живот съм била в спорта. So I'm used to eating healthily. И аз съм свикнал да се храня здравословно. Also I thought. Също така си мислех, че се храня. Да. And I was reading a book about how to look after your body, and it talked about many things. Четох книга, която е как да се грижим за нашето тяло и общо взето за здравето. One was the gut. Едното беше за чревната флора. And two was vitamin D. Другото беше витамин D. And three was inflammation. И третото беше възпаление. And I had no idea where to start. И нямах абсолютно никаква идея откъде да започна. My friend Stelios and Harris called me and said, Sasha, we need to talk to you about this. Моите приятели Стелиос и Харис ми се обадиха и ми казаха, трябва да говоря с теб за това. And it answered all my questions. Те отговориха на всичките ми въпроси. And the great thing was it included a test, and I love to win. I love to win tests to beat them. И великото беше тест. И аз обичам да побеждавам тестовете. Аз много обичам да бия тестовете. And unfortunately I failed. Но аз се провалих на теста. As someone who thought they ate healthily, my number was 16.5. You'll hear later what that means. За човек, който се храни здравословно и живее здравословно, аз разбрах, че съм 16,5 към 1, за което ще разберете малко по-късно какво означава. What I can tell you is that since starting on this journey with these products, you're muted. Can you repeat, please, Sasha? What I can say is since starting on this journey with these products, това, което мога да кажа, че откакто започнах моите приключения с тези продукти, my sleep has improved, my digestion, да спя по-добре, функционирам по-добре. My hands that had started to get pain has gone. Болките в ръцете ми очумяха. My migraines have gone. Мигрената ми изчезна. I'm very rarely sick, and I used to be sick a lot before because I teach children tennis, and they're always sick. Да разболявам се много рядко, преди се разболявах много често, защото аз съм тенис инструктор и често децата ми прехвърлят някакви вируси. And my colon is no longer inflamed. Нямам възпаления. I don't get hot flushes.
Нямам hot flashes. What it was? What do you mean by that? That's women when they're in the menopause, if they Yes. start to get hot Okay. and go red. That's why. Свързано с менопаузата, да, няма вече тези проблеми. And brain fog as well, which is another symptom of menopause, where your brain is not clear at all. Yeah, that's why I don't know how to translate it, because I'm not get used to it. Yes. And my mood is fantastic. And the one that shows most how much my body has changed is that I ran a 10-kilometer race. Моето настроение е доста по-добре и тялото ми се промени. И другото, което е изключително важно за мен, аз започнах да тичам маратони, 10-километрови маратони. And normally you would ache the following day, the day after, and it would be bad. И нормалното, което може да се случи, е на следващия ден да имаш мускулна треска и да се чувстваш зле. For me, I ached that day a little. За мен, аз този ден се хранех малко. And nothing after that. The next day I played tennis, a very big match of tennis, and no pain, nothing. На следващия ден аз играх тенис матч и нямах абсолютно никаква болка, нищо, без болка. Thank you very much for listening to me, and I'll hand you back to Evgeny. Благодаря ви, че ме слушахте и че изслушахте това, което иска да ви кажа, и сега се връщам обратно към Евгений. Thank you, Sasha. Thank you for your sharing. Thanks very much. You're welcome. Thank you. Така. И сега е време да преминем към презентацията, но преди да навляза в самата тема, искам да започна с една проста, но много важна истина за здравето, че здравето е най-голямото богатство, което притежаваме, и може би звучи като клише, но абсолютно вярно, защото каквото и да имаме, работа, пари, възможности, планове, ако не сме здрави и не се чувстваме добре, всичко останало губи смисъл. В крайна сметка всички искаме едно и също: да се чувстваме добре, да имаме енергия, да сме в добра форма, да сме спокойни и за себе си, и за хората около нас. И точно за това ще си говорим днес, за здравето отвътре, за това, което не виждаме, но което определя начина, по който живеем всеки ден. И тук идва логичния въпрос: а защо тогава толкова много хора днес не се чувстват добре? Защо имаме по-малко енергия, по-малко концентрация, по-слаб имунитет, въпреки че имаме повече възможности от всякога? Причината започва от там, откъдето никой не очаква. От храната. И следващия слайд обяснява точно това. И тук идва един много важен момент. От една страна всички искаме да бъдем здрави, да се чувстваме добре, да имаме енергия, но реалността е друга. Въпреки напредъка на медицината, въпреки достъпа до информация, въпреки че живеем в по-удобно от всякога време, здравните проблеми продължават да нарастват. Все повече хора имат хронична умора, нисък имунитет, проблеми с съня, проблеми с концентрацията, сърдечно-съдови проблеми, хормонален дисбаланс и възпалителни състояния, и това не е локално явление. Това се случва навсякъде в Европа, затова е тази карта. В Европа, в Америка, в Азия, навсякъде. И логичното и честно нещо, което трябва да направим, е да си зададем въпроса защо. Защо след като имаме толкова много медицина, толкова много информация, толкова много ресурси, хората не стават по-здрави, а стават по-болни? И именно тук започва истинската тема на презентацията. За да разберем защо здравето ни се влошава, трябва да погледнем към нещо, което използваме всеки ден – храната. И следващия слайд показва първата голяма разлика между това, с което сме се хранили преди, и с това, което се храним днес. Искам да ви върна за момент хиляди години назад, към думите на бащата на медицината, Хипократ. Той е казал нещо, което е валидно и днес, и утре, и винаги. Нека храната бъде
лекарство и лекарството храна. Замислете се само за момент. Още преди повече от 2000 години хората са знаели, че здравето започва от това, което слагаме в тялото си. Че храната може да бъде нашия най-голям лечител или нашия най-голям враг. И всъщност, ако се замислим, никога до сега в човешката история храната не е била толкова далеч от естествената си форма, колкото е днес. И точно за това думите на Хипократ звучат по-актуално от всякога. Ето за това храната е основата. Храната е първото лекарство и храната е първата стъпка към доброто здраве. Но ако това е вярно, ако храната е нашето лекарство, тогава трябва да си зададем един много честен въпрос. Каква е храната, с която се храним днес? Дава ли ни тя това, от което тялото ни се нуждае? И следващия слайд ще ви покаже една много ясна разлика между храната преди и храната днес. И там започва истинското обяснение. Защо здравните проблеми се увеличават? Нека се върнем за момент назад във времето. Към начина, по който хората са се хранили. Преди. Храната ни е била истинска, била е жива. Храната е идвала директно от майката природа. От земята, от морето, от чистата околна среда. Това е било период, в който храната естествено е съдържала всичко, от което ние сме се нуждаели. Витамини, минерали, фитонутриенти, микроелементи, бета-глюкани, фибри, здравословни мазнини и най-важното, имало едно напълно естествено съотношение между омега-3 и омега-6. Но това не е било важно за хората, защото то просто се е случвало. Защото природата знае как да поддържа баланс. А ние сме живели в хармония с нея. Но това е било преди. Днес живеем в напълно различна реалност. Методите за производство се промениха, храната се преработва, ускорява се, изкуствено подобрява и точно тук започват големите проблеми. И следващия слайд ще покаже как изглежда храната ни днес и защо тя вече не поддържа естествения баланс, от който тялото ни се нуждае. И тук идва големия контраст. Ако преди храната не идваше от природата чиста, питателна и балансирана, днес храната е създадена от човек. Създадена така, че да е по-бърза, по-евтина, по-дълготрайна, по-вкусна, но не и по-полезна. Съвременната храна има ниско съдържание на хранителни вещества. Съдържа много захар и излишни калории. Почти не съдържа фибри, преминава през тежка обработка, преработка и стабилизация. Съдържа много повече омега-6, отколкото е необходимо и почти никаква омега-3, която е жизнено важна за организма. Животните, с които се храним днес, вече не се хранят по естествения начин. Те се хранят с фуражи, които променят структурата на мазнините. Рибата, която някога е била основният източник на омега-3, все по-често идва от ферми и храненето също е изкуствено. Плодовете и зеленчуци са по-бедни на хранителни вещества от преди 30-50 години. И всичко това ни довежда до най-големия проблем – дълбок дисбаланс между омега-6 и омега-3. Два вида мазнини, които тялото ни не може да произвежда само. И като задължително трябва да получаваме от храната. Но днес храната просто не съдържа това, което трябва. И точно този дисбаланс между омега-6 и омега-3 е в основата на хроничното възпаление, на тихото възпаление. Това, което стои зад повечето съвременни здравословни проблеми. И в следващия слайд ще ви покажа и ще ви обясна как този дисбаланс изглежда в числова форма. И защо е толкова важно да го измерим. И сега, нека ви покажа един от най-важните слайдове в презентацията. Тук виждате историята на това как се е променило съотношението между омега-6 и омега-3 през последните 170 години. Това съотношение е критично важно, защото определя дали в тялото ни има баланс или тихо хронично възпаление.
Ако се върнем назад към нашата еволюция във времето, когато се е формирало човешкото ДНК, естественото съотношение е било 1:1. Това е идеалният сценарий, с който тялото ни е проектирано да функционира. Учените днес казват, че здравословно съотношение трябва да бъде максимум 3:1. Това е границата, при която тялото работи нормално, има добър контрол върху възпалението и клетките функционират оптимално. Около 1960 година започва първото сериозно отклонение. Храната става все по-обработена, животните започват да се хранят с фуражи, рибата става все по-оскъдна и съотношението става 4:1. И това вече е първият предупредителен знак. Днес средният човек в Европа е на около 15:1, а в някои държави съотношението е още по-лошо. То нараства с всяко десетилетие. Защо? Защото храната става все по-индустриализирана, с повече омега-6 и почти никаква омега-3. При някои хора резултатите стигат 25:1 и дори 40:1. Това е нивото, което тялото просто не може да компенсира. И това води до едно тихо единствено нещо. Хронично тихо възпаление. Основата на повечето здравословни проблеми. И сега, след като разбираме колко е сериозно положението с омега баланса, следващия въпрос е къде сме ние самите. В баланса ли сме или в опасната среда? Зона. И сега, след като видяхме как се е променило съотношението на омега-6 и омега-3 през последните 170 години и как това влияе на целия свят, логично възниква следващия въпрос. Кои са хората, които разработиха това решение? Кои са експертите, които стоят за тази система? И това, което ще ви покажа в следващия сайт, са точно тези хора. Това, което виждате тук, е нашия научен консултативен съвет, който включва едни от най-ярките умове в света на храненето, биохимията и превентивната медицина. По-рано в презентацията споменах доктор Пол Клейтън, с когото имах възможността да се срещна 2 пъти, изключителен човек. Той е пионер в изследването на хранителните биологично активни вещества и тяхното влияние върху здравето и мозъчната функция. Ола Айде, пионер в биоактивните храни, човек, който стои зад множествено иновации в хранителната индустрия. Доктор Анджела Рицо е изследовател с огромен принос в изучаването на масните киселини. И доктор Анан Ейбрахам с над 40 години опит в клиничната практика и медицинските изследвания. Това са част от хората, които разработиха нашата система за хранене, базирана на тестове, система, която не разчита на догадки, а на точна биохимия, индивидуално измерване и научни данни. И затова всичко, което ще видите от тук нататък, е подкрепено от науката, изследвания, от наука, изследвания и доказана ефективност. И извинете. И след като вече знаем кои са хората за системата, нека видим какво е първото нещо, което те казват, че трябва да направим. Да измерим, да тестваме, да разберем реалното състояние на тялото си. И сега един много важен въпрос, който човек трябва да зададе, когато чуе думата тест. Кой прави тест? Защо, когато става дума за здраве, доверието е всичко? И за това тук искам да ви покажа нещо много впечатляващо. Тестовете, които използваме, се анализират в напълно независима сертифицирана лаборатория, която се казва Витас. Тя е една от пионерните лаборатории в света на изследването на изсъхналата кръв. Технология, която позволява изключително точни резултати. Витас не е лаборатория свързана с нас, не е част от компанията и няма абсолютно никакъв интерес да променя, украсява или прави каквото и да било с нашите резултати. И това е ключово за тест. Това е ключово, защото тестовете са напълно независими и обективни. И за да видите мащаба, ето с кои институции Витас работи. С официални партньори като Харвард, US University, University of Cambridge, Оксфорд,
Max Planck University, Massachusetts General Hospital и много други, с които лабораторията, с които си кооперираме и ние работи. Това е лаборатория, която обслужва някои от най-уважаваните институции в света и точно тя анализира и вашия тест. Няма по-добър стандарт от това. И сега, след като знаем кой анализира тестовете, нека видим какво точно показва този тест и защо е толкова важен за здравето ни. След като вече знаем коя лаборатория стои зад анализа и какъв е нейният стандарт, идва естествения въпрос. Искаме ли да видим нашите собствени резултати? Искаме ли да разберем в какво състояние е нашето тяло в момента? Тестовете, които използваме, са изключително лесни, напълно безопасни и направени така, че да може да ги направи всеки човек, буквално от вкъщи. Те са научно структурирани, разработени от международен екип специалисти, за да измерват точно най-важните показатели. Анализът е напълно независим, като се прави извън компанията, без намеса и пристрастие. Резултатите са анонимни, като лабораторията не знае чий тест анализира. И се използва изсъхнала кръв. Най-надежният и стабилен метод за дълбок анализ на масни киселини, витамини и дългосрочни показатели. Самият тест се прави с една малка капка кръв от пръста, нещо като тест за захар. Отнема по-малко от минута, след това тест се изпраща в лабораторията и след около 20 дни човек получава подробен онлайн доклад. Компанията разполага с 4 патентовани теста, като ще разкажа накратко за тях. Баланс тест е този, за който споменах, омега-6 и омега-3 в съотношение. Какво измерва? Измерва наличното съотношение омега-6 към омега-3, състоянието на клетъчните мембрани, нива на защитни масни киселини, нива на наситени масни киселини, индекс на омега-3. Това е тестът, който показва дали си в скрито хронично възпаление. 95% от хората са извън баланс и дори не го знаят, а останалите 5% са хората, които пропускат редовен прием или са забравили да си преберат шишенцето в хладилника. Какво получавате от този тест? Личен здравен профил, персонализирани препоръки, обективна стартова точка за измерване на прогреса и възможност да видите подобрението след няколко месеца. Другият тест, който виждате, това е витамин D тест. Това, което получават с него, са конкретни препоръки, прецизно проследяване за 120 дни и пак анонимно научно изследване от Vitas. Другият тест, който виждате долу, HbA1c тест. Това е тест, който е за кръвната захар за последните 3 месеца. Измерва 3-месечен усреднен статус на кръвната захар, рисковете от инсулинова резистентност, рискове от предиабет и диабет, метаболитно здраве и съвременна диета. Този тест показва също така дали тялото ти вече се затруднява с обработката на захар. Също така това, което ви дава, е да разберете реалния си метаболитен статус. И последният тест, на когото аз имах удоволствието да присъствам в Норвегия, той беше представен там, е GUT теста, нещо, което няма аналог за момента. Това е функционален тест за чревното здраве. Това е напълно различен тест от всички класически микробиом тестове. Той не анализира бактерии в изпражненията, а измерва директно какво произвеждат твоите чревни бактерии и как това влияе върху метаболизма, имунитета и нервната система. Измерва 3 ключови метаболита, свързани с трипофана, аминокиселината, от която зависи доброто настроение, качествения сън, имунната функция, метаболитния баланс, чревната бариера. И основните ползи, че това е функционален анализ, а не списък от бактерии. Показва какво произвежда твоя микробиом и как това влияе върху червата, как влияе върху нервната система и метаболизма. Трите метаболита са научно свързани с здравето на бариерата, на възпалението, на невротрансмитерите. И високата честота на HPLC, UVF, LD, каквото и да значи това,
което ви казвам, за да не ви обърквам допълнително, е един от най-прецизните методи за анализ в света. Индивидуалните препоръки, които получават хората, са персонална програма с фокус върху фибри, полифеноли, растителни храни, навици, които подобряват ИПА. И лесно за правене. Отново само с една капка кръв, няма изпражнения, няма логистика, просто сух тест. И сега, след като знаем как се правят тестовете и защо можем да им имаме доверие, нека да ви разкажа повече. За да разберете това, е важно да знаете как работят двете най-важни групи есенциални масни киселини в тялото ни, омега-6 и омега-3. И двете са нужни, и двете са жизнено важни, но в правилен баланс. Омега-6 е като бутонът включи в тялото, тя активира възпалителните процеси и това е добро и необходимо. Нуждаем се от възпаление, когато се порежем, раним или когато имаме инфекция. Омега-6 е първата линия на защита. Тя е първата линия на защита. Омега-3 обратното. Тя е бутонът изключи. Тя успокоява възпалението, възстановява клетките, поддържа гъвкави мембрани и предпазва мозъка, сърцето, зрението и кожата. Омега-3 е миротвореца в нашето тяло. И тук идва проблема, когато имаме прекалено много омега-6 и недостатъчно омега-3. Тялото става в състояние на постоянно нискостепенно възпаление. Това не го усещаме веднага, но то влияе на всичко. Влияе на клетките, на органите, на кожата, на ставите, на мозъка. И точно това искам да ви покажа на следващия слайд. Стигаме до въпроса, който всеки човек си задава. Какво всъщност става в тялото ми, ако имам дисбаланс между омега-6 и омега-3? И това, което ще ви покажа, не е теория, това е биология, това е химията на клетката. Това е начинът, по който организмът ни работи. На клетъчно ниво, когато омега-6 е твърде много, а омега-3 е твърде малко, клетъчната мембрана става по-твърда. По-малко еластична и по-малко пропусклива. А когато мембраната е твърда, хранителните вещества не могат да влязат, а токсините не могат да излязат. И резултатът е, че клетката буквално започва да функционира по-зле. И това забавя обмяната на веществата и нарушава нормалната работа на тялото. В този дисбаланс не влияе само една система. Той влияе на всичко. Мозък, намалена когнитивна функция, трудна концентрация, умора, коса и кожа, загуба на еластичност, сухота, по-бавно възстановяване, както Саша спомена преди малко, тя се възстановява доста по-бързо, когато тича 10 км. Също така сърцето, намалена сърдечна функция, клетъчна защита и по-слаб имунитет, стави и мускулни болки, скованост, по-бавно възстановителни процеси, както вече споменах. При храносмилането, метаболизма и понижена обмяна на веществата и нарушено усвояване. И всички тези симптоми често се появяват бавно и постепенно и хората си мислят, че е нормално да се чувстват така. Но всъщност това е сигнал. Сигнал, че тялото е в тихо, хронично възпаление. И това е ключовата дума – хронично възпаление. Не е остро, което усещаме, а тихо, което не боли. Понякога години наред тялото постоянно се опитва да се възстанови, но без да успява. И това се превръща в основа за много от проблемите, които виждаме днес. И след като виждаме последствията, идва и логичния въпрос. В баланс ли сме или сме в опасната зона? Следващия слайд показва ясна визуална разлика между здравословното съотношение и реалното състояние на повечето хора днес. Сега искам да си зададете един много личен въпрос. Ти си там, където искаш да бъдеш. Или в опасната зона. Този айсберг е идеална метафора за нашето здраве, защото истината е, че проблемите, които виждаме, са само малка част над водата. Истинските причини, това, което се случва вътре в тялото, са невидими, скрити в дълбочината. В горната част, баланс и здраве е 3 към 1. В идеалния случай тялото ни трябва да бъде зона 3 към 1. Тук възпалението е под контрол. Клетките работят нормално, имаме енергия, концентрация, добра кожа, силен имунитет.
Това е зоната, в която всеки човек иска да бъде. Долната част, опасната зона, 15 към 1 и нагоре, но реалността е, че повечето хора са в зоната около 15 към 1, а някой дори 20 към 1 или 25 към 1. И това е опасната зона. Зоната, в която омега-6 е твърде много, а омега-3 е твърде малко. Мембраните на клетките стават твърди, възпалението става включено, имунитетът отслабва, появяват се болки в стаите, кожата губи еластичност, мозък работи по-бавно, уморът става ежедневие. И също така и нивата на витамин D са ниски. Има недостиг на полифеноли, които са естествените антиоксиданти на природата. И всичко това често се случва тихо, без да го усещаме, веднага. И той е като айсберг. Затова се дава и този пример. А основата, което виждаме на повърхността, умора, слаб имунитет, кожна проблеми и ставни болки е малката част. Истинският проблем е под повърхността. В тялото, в клетките, в баланса на омега-6 и на омега-3. И тук идва най-важното. Знаеш ли къде си ти? В баланса ли си? В опасната зона ли си? И следващия слайд показва резултатите от над 1,3 милиона теста, даже днес са 1,6 милиона теста, по целия свят. И картинката е, меко казано, шокираща. Ето, това е диаграмата, която искам да ви покажа. И сега идва един от най-впечатляващите факти, които изобщо ще видите в тази презентация. Това е, което виждате тук, са резултатите от това, което е написано 1 334 000 души. Както споменах вече, не ми е обновена презентация, не си обнових числото, но вече са към 1 600 тестовете, които са направени. Независими лабораторни теста, направени по целия свят. И те показват нещо много ясно, че света е извън баланс. Виждаме в Северна Америка 99% от хората са извън баланс. В Европа 95%, в Близки изток 98%, в Южна Америка 97%, в Африка 99%, в Азия 98%. И глобалната средна стойност е 97%. Това означава само едно. Независимо дали живеем в богата или в по-бедна държава, дали се храним с повече месо, риба или плодове или зеленчуци, съвременният начин на хранене е довел почти всички до един и същ резултат. Дълбок омега дисбаланс. И това не е локален проблем, това е световен проблем. Проблем на нашето поколение. И най-важното е, че тези 1,6 милиона теста не са направени в лаборатория върху мишки или в експериментални условия. Това са тестове върху реални хора, върху хора като нас и резултатите са категорични. За съжаление, го казвам. И след като знаем, че 97% от света е извън баланс, логично възниква въпроса. Какво можем да направим? Има ли реално решение? Следващия слайд ще покаже гаранцията, която малко компании в света осигуряват, и гаранция, която е базирана на резултати, а не на обещания. Тук ще направя една вметка. Аз съм си правил теста. Моят тест показа 9 към 1 и когато аз го споделих с Саша и с Телиос, който тази вечер няма възможността да присъства, тъй като той е на презентация в Гърция, може би ще се включи малко по-късно. Той към него може да зададете всякакви въпроси. Е изключително интелигентен човек с страшно много опит. 30-40 години опит, стаж. Те се очудиха как е възможно да имам такъв хубав тест 9 към 1. Също така има хора, които тук сега няма да споменавам, си направили теста и какви резултати имат. Нали? Така че, но да продължа напред. Просто го казах като вметка. Саша също си спомена за теста, 16,5 е бил нейния, а тя си е мислила, че се храни здравословно. Но това са само вметки. Продължаваме напред. Така. И след като видяхме всичко, глобалната статистиката и последиците от дисбаланс и огромната промяна в храната, идва момента, който е най-важен за всеки човек. Какво е моето лично състояние, къде съм аз, и това, което виждате на екрана, е пример от реален резултат от лабораторията. Теста показва ясно съотношението между омега-6 и омега-3, в случая е 23,4 към 1.
Когато човек види статистиката за света 95, 7, 9% извън баланс, може лесно да си каже, да, това е проблем на всички останали. Но когато видиш своя личен резултат, вече знаеш къде си ти. Това е силата на този тест, който показва истината. Без предположения, без догадки, без просто научно измеримо и лично. След като сте получили резултата си, системата не те оставя сам. Тя ти дава персонализирани съвети какво липсва, какво трябва да се подобри и как работят клетките ти. И на база тези конкретни данни се изготвя персонално решение, насочено специално към твоето тяло, твоето съотношение и твой баланс. Най-хубавото, време е да кажем и хубавото, не да говорим само за лошото, а да кажем, че след 120 дни се прави втори тест, не се гадае, не за да се надяваме, а за да видим реално какво се е променило при нас. Повечето хора постигат огромен напредък, някога стойност от 20 към 1, 25 към 1, влизат в баланс. Това е истинската трансформация, доказана в лаборатория. И тук има да каже, че гарантирано компанията прави гарантирано връщане на парите след първия тест. Ако си направиш първия тест и си в съотношение 3 към 1, компанията ще възстанови тези средства. Ако си в баланс за теста или за продуктите, които си купил първоначално, ако си в баланс. Малко компании в света предлагат гаранция базирана на лабораторен резултат. И след като видяхме как човек може да измери своето състояние и да проследи подобрението, идва и логичния въпрос. Какво причинява този дисбаланс на клетъчно ниво? И как можем да го поправим? И следващия слайд ще ви покаже точно това. Нека погледнем по-позитивно на нещата. И след като видяхме какво се случва в тялото, когато има дисбаланс, идва и най-важната част. Как се възстановява баланса и може ли тялото да се поправи? И отговорът е да. И то напълно. Но всичко започва от най-малкото ниво, от клетъчната мембрана. Когато възстановим правилното съотношение между омега-6 и омега-3, мембраната на клетката, която се вижда, става отново гъвкава, пропусклива и функционална. И тогава нещата започват да се променят. Какво се случва вътре в клетката? Хранителните вещества, които приемаме, влизат лесно в клетката. Токсините, отпадъчните вещества излизат бързо от организма. Това е началото на възстановяването. Тялото най-после започва да работи така, както е създадено да работи. Човешкото тяло се обновява приблизително на всеки 120 дни. И точно толкова е времето нужно, за да се сменят мембраните на клетката. И в рамките на тези 120 дни започваме да виждаме промени във всяка система. Мозъка започва да работи по-ясно, косата става по-жива, сърдечната функция се подобрява, кожата става по-еластична, вътрешните органи работят по-ефективно, ставите и мускулните болки намаляват, имунната система става по-стабилна. Но това не е магия, а това е биология. Тялото реагира, защото му даваме това, от което му липсва. И за да постигнем здрави клетъчни мембрани, се нуждаем от едно нещо. Съотношение 3 към 1 между омега-3 и омега-6. Това е целевия ни баланс. Това е оптималното състояние, което тялото разпознава като нормално. И сега стигаме до много важен въпрос. Как да постигнем този баланс? Как да дадем на тялото си правилните омега-3? И какво гарантира, че това работи? На следващия слайд ще видите решението, което е помогнало на тези 1 600 000 души. И след като видяхме какво се случва в тялото, когато имаме дисбаланс между омега-6 и омега-3, и след като разбрахме, че над 95% от хората по света са извън баланс, логично идва въпросът как възстановяваме този баланс. И тук идва нещо много важно. Нашето Balance Oil Plus не е просто римено масло, то е много повече. Повечето хора си мислят, че омега-3 е като омега-3. Но истината е, че в индустрията има огромна разлика в качеството. Това, което променя всичко, са полифенолите.
Именно те, тя ги наричаме тайното оръжие, което вдига стандарта на цялата индустрия. Balance Oil Plus има уникалната синергична формула. 60% висококачествено рибено масло от дребни свободно уловени риби, предимно рибките, които са уловени, те са в региона на Исландия, и 40% екстра върджин зехтин от ранна реколта, богат на мощни полифеноли. И тук е магията. Полифенолите в зехтина предпазват омега-3 масните киселини от окисляване. Това означава, омега-3 остава активна и достига до клетъчните мембрани и може реално да изпълнява функциите си. Точно така, както е заложено от природата. Това е формулата, която работи в синергия. Рибата доставя омега-3, зехтина я предпазва и транспортира и заедно те възстановяват баланса в рамките на 120 дни. И сега, както казах, че ключовата разлика при Balance Oil Plus са полифенолите, нека ви покажа как точно и защо това е толкова важно. Полифенолите са естествени агенти, които поддържат рибеното масло свежо, активно и защитено. Те правят нещо, което нито един стандартен омега-3 продукт на пазара не може да осигури. Предпазват рибеното масло от окисляване, т.е. от разваляне и гранясване. Подобряват усвояването в организма, държат омега-3 активна вътре в клетките и предпазват тялото от оксидативен стрес. Без полифеноли рибеното масло се окислява много бързо в организма, понякога още преди да достигне до червата. И тук идва научното доказателство. На този график виждате метода SINTEF, една от най-престижните научни организации в Норвегия, специализирана в морските биотехнологии. Те измерват индекса на стабилност на маслото. Колкото време остава свежо и активно, преди да започне да се развали. Нека сравним масло от крил. Около 5 часа стабилност. Това, което виждате на диаграмата. Концентрирана омега-3. Така, концентрираната омега-3 е около 9 часа. Маслото от черния дроб на треска е около 15 часа. И сега виждате Balance Oil Plus. Благодарение на естествените маслинови полифеноли и витамин Е. Нашето масло остава стабилно цели 35 часа. Това е повече от 2 пъти над най-добрите традиционни масла. Точно за това Balance Oil достига клетките в активна форма и може реално да възстанови баланса в рамките на 120 дни. И това е причината, поради която толкова хора виждат истински резултати след тестовете. И сега, както вече видяхме научните доказателства за стабилността и ефективността на маслото, нека погледнем отблизо какво точно прави Balanced Oil. Толкова уникален продукт. Balanced Oil е формула, която е създадена така, че да работи в синергия, всяка съставка да подкрепя другата. Като целта е една, да възстанови баланса в тялото ви по естествен и научно подкрепен начин. Нека започнем с първия ключов елемент – полифенолите от маслини. Те предпазват омега-3 от окисляване, поддържат я активна и създават антиоксидна защита в организма. Омега-3 масни киселини EPA, DHA и DPA. Това са чисти масни киселини от диви свободно ловени риби, както ви споменах по-рано. Те изграждат клетъчните мембрани, поддържат мозъка, сърцето, зрението и имунитета. И витамин D3 е добавен, защото огромна част от населението е в дефицит. Без достатъчно витамин D е много трудно тялото да функционира оптимално. Също така витамин E, той е естествен консервант и мощен антиоксидант, който допълнително защитава цялата ни формула. Всичките съставки са от естествен произход, чисти, без синертични добавки, без излишни пълнители, а дозата се определя индивидуално според теглото и възрастта, така че да получим точно това, от което тялото ни има нужда. Това не е просто добавка, това е научно създадена система, която връща тялото в баланс, подхранва клетките и предпазва организма на дълбоко ниво. И да, за любителите на вкусове имаме различни варианти. Портокал, лимон, мента, грейпфрут, лимон с лайм, ванилия, така че всеки да открие своя любим вкус. Тук
ще ви покажа също така. Това е високо концентрирано зинзинобаланс, което е за така, как да кажа, за случаи, в които баланса и съотношението и възпалението в организма е доста по-голям, доста по-висок. Също така имаме Зинзино Acid Premium, който се приема на таблетки. Balance Oil Aqua X е водоразтворима формула, която е щадяща червата за хора, които така са по-чувствителни. Имаме и веган формулата за вегани, също така. И преди да продължим, искам да ви обърна внимание на нещо изключително важно. Нашите продукти не са просто добавки. Те носят за гърба си серия от международни сертификати, които гарантират безопасност, чистота и ефективност. И нека ви кажа с две думи какво означават тези лога. GMP е добра производствена практика. Това е най-високия стандарт за производство на хранителни добавки. GMP гарантира, че всеки продукт е произведен при фармацевтично качество с контрол върху чистотата, дозировките и хигиената. С други думи, тук няма компромиси. Следващото Friends of the Sea е приятел на морето. Това удостоверява, че рибата в маслата е усвоена устойчиво, без замърсяване, без прекомерен риболов, без вреда на морската екосистема. Етично, чисто и отговорно. Информиран спорт, това, което виждате, Inform Sport, това е сертифицирано за спортисти. Този сертификат е особено важен, защото той означава, че продуктите са тествани за над 250 забранени вещества и са напълно безопасни за професионални спортисти. Ако атлети в световни първенства могат да ги използват, значи са чисти. И ние по-късно ще ви покажа на края на презентацията. Наши клиенти са Манчестър Сити, Пари Сен-Жермен, испанския футболен национален отбор, много световни, много олимпийски шампиони ползват нашите продукти. Но да продължа натам, DNVGL е международен стандарт за качество и безопасност. Това е глобална организация, която прави независими одити. Техният печат означава, че продукта следва най-високите стандарти в индустрията и всичко е проверено от трети страни. Сертификати, свързани с съставките Natural, са натурален произход. Потвърждение, че съставките са естествени, без синтетични заместители. Веган, подходящи за вегани, гарантира, че продукти съдържат животински съставки и не са тествани върху животни. Non-GMO, без GMO, без генно модифицирани суровини, чист природен състав, глутен-фри, без глутен, напълно безопасен за хора с глутенова непоносимост или целиакая. Така, допълнителни сертификати, които виждате тук, са sugar-free, без захар, няма добавена захар, няма скрити въглехидрати, без соя, без ГМО, без алергени, както и friendly, подходящ и перфектен за нисковъглехидратни режими. Халал сертификата, който виждате долу, това означава, че продуктите са одобрени за употреба от хора, следващи ислямски хранителни правила. Производството е напълно съобразено с халал стандартите и всички тези сертификати не са просто лога на слайда, те са гаранция, че получавате нещо, което е чисто, безопасно, активно, произведено по най-високите световни стандарти. Затова Зинзино е доверие базирано на доказателства. Но да преминем към следващия слайд, за да видим за кого е подходящо, както виждате за бебето от 6 месеца до да сме живи и здрави, да достигнем тези години, ги пожелавам на всички, до 100 годишни. Но това не са просто обещания, това са 18 официално одобрени здравни претенции от EFSI, което е Европейската агенция по безопасност на храните. Това означава, че за всяка една от тези ползи или научни доказателства и тя е призната от европейските регулаторни органи. Но има един много важен въпрос, а защо изобщо тялото ни има нужда от толкова много поддръжка, който излиза тук на преден план? Защо мозъка и сърцето, и зрението, и костите, и имунната система и всяка клетка зависят от нещо толкова просто омега-3?
И тук искам да ви върна към основата, работата на омега-3 и омега-6 и защо техния баланс е критичен за всяка функция, изброена на този слайд. Омега-6 и омега-3 са незаменими масни киселини и тялото не може да ги възпроизведе само. И двете са жизнено важни, но имат различни роли. Омега-6 е строителят, а омега-3 е, така да се каже, ремонтът и възстановяването. Именно балансът между тях определя дали тялото работи в режим възпаление или в режим възстановяване. Ето защо EFSI или Европейската организация свързва омега-3 с функции от мозъка до сърцето и зрението. Защото всяка клетка зависи от този баланс. И сега ще ви представя още един продукт на компанията. Това е Xenobiotic Plus. Той е научно разработена смес от 8 напълно естествени диетични фибри, които подхранват добрите бактерии в червата. Той подобрява здравето на червата, балансира чревния микробиом, подпомага храносмилането и регулярността. Поддържа имунната система, метаболизма чрез по-здрава чревна форма. Формулата е създадена така, че фибрите да достигат до дебелото черва, където действат най-ефективно. Така, сега също искам да ви представя другия продукт, който е доста така важен за нас. Аз го използвам ежедневно. Мнозина го подценяват, но всъщност е един от най-мощните в цялата система. Това е Extend. Extend е нашия най-пълен мултивитамин, разработен така, че да покрие абсолютно всички хранителни нужди, които съвременната храна вече не може да осигури. В неговия състав има над 23 витамина и минерала, мощни антиоксиданти, бета-глюкани, микроелементи и специални растителни екстракти. Това не е просто витамин, това е ежедневен щит за тялото. Какво прави той? Подкрепя имунната система, грижи се за костите, за очите, за зъбите, за мускулите, помага за нормалното клетъчно делене, поддържа енергията и метаболизма. И най-важното, осигурява силна защита срещу оксидативен стрес, който е една от основните причини за стареене и здравословни проблеми. Най-хубавото е, че Extend е създаден така, че да работи синергично с Balanced Oil и с Xenobiotic. Когато ги използваме заедно, получаваме една наистина пълна цялостна грижа за тялото отвътре навън. И това е продукт, който аз ви казах, че ползвам всеки ден за енергия, здраве и защита 365 дни в годината. Аз ползвам и трите продукти, и Balanced Oil, и Xenobiotic, и витамините. Това, което мога да споделя от личен опит тук е, че се чувствам прекрасно. Аз също започнах да тичам и не можах да повярвам наскоро, като се върнах реших да си връщам формата. Реших да спортувам отново и не можах да повярвам колко много сила имам. Това се дължи единствено изцяло, не само по начина, по който се стрема да се храна и да живея, но определено и на витамините, които приемам. Наистина чувствам се изключително добре. Имах и проблеми с чревната флора. Xenobiotica е нещо, което ми помогна изключително много, но не влизам в детайли и да не влизам да говоря да не говоря за себе си. Ще ви кажа, това, което виждате на слайда е здравния протокол, така го наричаме ние. Нещо, което, както аз ви разказах, накратко ползвам. Следващото нещо е за здравния протокол плюс Viva Plus. Една тайна съставка, на която аз дадох на един от присъстващите тук и му помогна изключително много. Това е Viva. Тя е натурална формула, създадена да намалява стреса и да подобрява настроението, съня и концентрацията. Съдържа абсолютно безобидна, съдържа шафран, зелени кафени зърна, йод и витамин С, които работят заедно, за да намалят умората, напрежението, да подкрепят нормалната мозъчна функция, емоционалния баланс и, разбира се, добрия сън, пак да повторя, без кофеин, без привикване, само естествени съставки, които връщат спокойствието и фокуса. И още един продукт ще ви покажа, който ще му отделя малко повече внимание. Това е нашия колаген, колагенов продукт на Зинзино, който си поръчах, понеже в момента сме в черен петък и така излезна доста ефтинко.
Той е създаден да подобрява еластичността, хидратацията и структурата на кожата. Смело мога да твърда, понеже Саша го използва и много други хора, един от най-добрите колагени. Той комбинира хидролизиран морски колаген с отлична усвояемост, хиалуронова киселина за хидратация и плътност, антиоксиданти, растителни екстракти за защита от стареене, витамини, аминокиселини, стимулиращи собствено производство на колаген, което е изключително важно да стимулира собственото производство на колаген, защото след една възраст, аз съм вече на 40 години, така на тази възраст производството на колаген в тялото намалява. Така че това е изключително важно. Резултатът е по-стегната кожа, по-гладка и по-сияйна кожа, разбира се. Намалени финни линии, по-добро общо състояние на кожната бариера. Ще ви покажа накратко. Имаме доста от продуктите. Имаме доста продукти, които са витамин D, различни разновидности на Balance Oil, които ви показах. Zinzino Protect, който се използва повече за спортисти. Hansen Heidi, нашата компания, която е изцяло насочена към натуралните продукти, скупи една швейцарска компания, която се казва Hansen Heidi. Това, което тя произвежда, това са серия грижа за кожата и за лицето. Всичко е произведено с натурални билкови надграждащи съставки и формула, която е с стволови клетки от Edelweiss. Нищо чудно да взимат Edelweiss от България, не съм се интересувал, трябва да попитам следващия път, като срещна с собственика. Другата компания, която ще ви представя накратко, това е Xelis. Аз съм ползвал един от продуктите, X-Gold, той е ползва го имах възпаление, тежко възпаление на кръста. Той се използва го заедно с Balance Oil, за да може да облегчи по-бързо това възпаление. Той е с куркума и има много силен обезболяващ и противовъзпалителен ефект. Това, което виждате в средата, е спирулина. Спирулината все по-известна става и все повече започва да се говори за нея. Файкоси синято шишенце, което виждате. Също така съм го предлагал го давал на спортисти. Това е продукт с висока концентрация на спирулина, която дава страшно много енергия. И тук виждате само една малка част съм качил на слайда от световни шампиони и хора, които са наши посланници по света. И това, което искам да кажа в заключение и така, приятели, само малко водичка преди да кажа финални думи, че това, което ви показах днес, не са просто добавки, а една напълно нова философия в науката, базирана на тестове, на система, която връща тялото там, където е и където естествено иска да бъде, а именно в баланс. Показах ви защо модерната храна вече не ни дава това, което тялото очаква. Показах ви как дисбаланса между омега-6 и омега-3 влияе на всичко, от мозъка до сърцето, кожата, ставите, имунитета и най-важното как можем да измерим това състояние. Как можем да го променим и как може да проследим реалните резултати. Запознах ви с науката, стояща зад Balance Oil, с силата на полифенолите, с уникалната формула, с строгите сертификати, с високото качество и с лабораторията, която анализира над 1 600 000 теста по целия свят. Споделих ви как Zinzino предлага не обещания, а доказан резултат, измерим с тестове. Резултат, който идва за 120 дни, резултат, който може да промени начина, по който живеете, защото истинското здраве не започва с догадки, то започва с измерване, с истина, с лични данни и с система, която работи. И ако днес нещо е докоснало съзнанието ви, ако сте почувствали, че е време да обърнете внимание на собственото си здраве, тогава направете първата стъпка и да си направете теста. Разберете къде сте и дайте на тялото с това, което му липсва. Благодаря ви от все сърце, че бяхте част от тази презентация. Пазете се, грижете се за себе си и не забравяйте, че тялото винаги работи за вас, когато му дадете правилната подкрепа. Благодаря ви. Така.
Сега. Само секунда. Искам да попитам, не знам дали Стелиос се е включил, има такава вероятност, може би не. Искам да попитам, имате ли някакви въпроси? Или ако нямате някакви въпроси, да не се притеснявате да зададете тези въпроси на хората, които са ви поканили. За да може да отговориме на тях. Също така искам да ви кажа, че в момента, ако нямате абсолютно никакви въпроси, в момента работиме по нещо изключително красиво и то се казва Health and Wealth Academy, за която се надявам в следващата седмица най-после да я пуснеме. Тя няма да бъде напълно готова, но ще се радвам изключително много да заповядате в нашата академия и да се присъедините към нашата академия. Тя е напълно безплатна. Там ще има много образователни клипове, ще има презентации, ще са качени доста лекции, но най-хубавите неща бих казал, или едни от най-хубавите неща, ще са, че ще се стараем всеки месец да имаме гост, било то прословутия доктор Пол Клейтън, с когото аз имах възможността да се срещна лично, или някои от другите доктори. Ще имаме възможността да се срещаме с хора от спорта, които да ви дават обратна връзка. Ще имаме възможност да се срещаме с лектори от компанията и това мисля, че може да бъде от полза на всеки един от вас, като няма абсолютно нищо ангажиращо. За мен ще бъде удоволствие вие да присъствате там и да си вземете нещичко и да чуете нещичко, да задавате въпроси на тези хора. Аз ще съм човекът, с когото те ще бъдат интервюирани, така че вие ще имате прака връзка с мене. Така че това е от мен. Пожелавам ви да бъдете здрави и много скоро хората, които са ви поканали, ще ви изпратят линк да се присъедините към академията, ако желаете. За мен ще бъде голямо удоволствие да бъдете част от това изживяване. Благодаря ви още веднъж и ви желая спокойна и лека вечер. Мерси, лека, до скоро. До скоро. Лека До вечер. скоро. Чао, До чао. скоро. Чао. Чао, лека вечер. Чао, чао. Sashi, can you hear me, Sashi? Yes, I can. Well done. Okay. Thank you. I lost my voice. I lost my voice. I hope that I gave to the people what they need and what they, a good information and things that they can get. We are here. Okay. Any questions at all? No, I don't see any questions from no one. So Sashi, I will stop the recording. I don't know what's going on here. All right.